Панайотов е от контролния съвет на ФК Светкавица, господин Васил Дойчинов е председател на управителния съвет, господин Славчев е заместник-председател и аз съм член на управителния съвет. Повода за пресконференцията е това, че вече новия футболен клуб има официално решение от Окръжен съд Търговище и регистрация. С това автоматично работи и банковата сметка на клуба в ОББ, за която ще стане повече. Знаете, че първият мач на Светкавица е в неделя с Тервел. И за да не губя много време, давам думата на господин Васил Дойчинов, председател на управителния съвет на новия футболен клуб Светкавица. Тук е и Кондака, който е в контролния съвет също. Уважаеми дами и господа, искам преди всичко да благодаря на вас, че се отзовахте на нашата покана да проведем тази пресконференция, която предварително ви казвам, ако днес е за първи път, така ще бъде и за в бъдеще. Да благодарим и на господин Тошко Енакиев, че подсигури тези нормални условия, ние да можем да дискутираме по тези проблеми, които ние се стараеме пред вас да ги изложим. Чрез вас и нашата цяла общественост в Търговище за извършената работа в футболния клуб във връзка с почването на новото първенство в периода след ситуацията, в която изпаднахме с изваждането на отбора от Б професионална футболна група. Да споделиме нашите виждания в какво и в каква посока ще се движи футболния клуб. И не на последно место, да споделиме онези неща, които нас се притесняват, които могат да се окажат фатален относно бъдещата наша работа. Познаваме се почти всички, аз съм от хората, които искам да затворим страницата до тук. Кой какво е направил, има си хора, органи, които трябва да видят този въпрос. Но съвсем определено искам да кажа, с внезапното изваждане на Светкавица от професионалния футбол, обстановката около търговишкия футбол изключително се влоши. И в резултат на усилията на няколко човека, тук начало с кмета на Търговище доктор Мирев, успяхме да се направи нещо, за да може футбола да живее и да бъде верен на традициите на Търговище. Да не стане, имаме 91 годишна история. Имаме книга 90 години футбол, а футбола го няма на картата. Или както аз се изразих пред вас на Обществения съвет, който свикаме някъде на 7 ли беше, мъртвеца е в ковчега. Ние го вадиме сега и му казваме, ти няма да умираш, а трябва да живееш. Защото към този момент, в който станаха тази ситуация, възникнаха изключително трудни моменти, които нас ни затрудниха в голяма степен. Това беше базата, която е предоставена на професионален футболен клуб с договор на община Търговище. Това бяха кадрите футболисти, които вие знаете, половината и повече занимаха в Бургас, другите в отборите от Североизточната В група в Североизточна България. Това е екипировката. Това са финансовите средства. Всичко това бе преодоляно в много кратък срок от няколко човека и тук трябва да ви кажа, ние сме общественици, поне за сега. Ние щатен човек в клуба за сега няма и сме решили да изправим тази работа. Футболен клуб Светкавица, с всичко, което се направи, трябва да ви кажа, вече е регистриран, както каза господин Богданов, по закона за юридическите лица с стопанска цел. Той е вписан в агенцията за вписването. Имаме си банкова сметка, имаме си печат, имаме си устав. Това гарантира футболния клуб да води нормален, пълноценен живот, съобразен с своя устав, законите на страната и нормативните документи на Българския футболен съюз. Ръководство, което е регистрирано, ще го повторя, това е моя милост, председател на управителния съвет.
заместник председател е господин Славчо Славчев. Член е Ицо Богданов. Контролен съвет Панко Пелетов, Харван Мизинов и Иван Тодоров. Старши тройн на отбора е господин Киров, бивш футболист и треньор на юноши старша възраст. В хода на цялата тая работа ние трябваше да преодолеем всички тези неща, за да може да тръгнем, макар и закъснели, в паресото на Североизточната Б група. Давам си сметка, като говорим, отдавна се познаем в футбола. Това ниво може някой ще каже ниско за търговище, но като знаем, че Светкавица можеше да бъде под масата, все пак ще го приемем се нормално. И за 2 седмици. Тежка беше задача по формирането на състава и да се почне подготовката. Усилия положим всички, заедно с Диан Киров. Футболисти няма. Други в Кобрат, трети на друго място, в Севлиево, друг бяга за Руси. И бяхме принудени да направим необходимото, тия хора да ги върнем, за да могат да защитават честта на нашия град. Трябва да ви кажа, че 99, например 100%, Ян ще каже няколко думи, са джумали, изключение на Гонзо, който и жена му тук. Нали? Така че е нормално ние да се екиприме и хората да препознаят Светкавица като наша. Успяхме да решим някои редица проблеми, пак ще кажа да не повтарям името на доктор Мирев с общината. Спорни въпроси възниква около базата. Значи, пак казвам, тя има договор с професионалния клуб Светкавица, а ние пледираме, че вече такъв професионален клуб няма. Но така или иначе от разправите, които имаме, влез и излез, решено е ние да се събличаме на стадион Димитър Бурков и да тренираме на Неделчо Камов. Мачовете ще играем на Димитър Бурков. Започва се ремонт на стадион Неделчо Камов за сервизни помещения, след което ще се отиде в ремонти на стадион Димитър Бурков. От тук вече въпроса за екипировка, финансови средства и много неурейци, които съпътстват футболния живот. Всичко това ни накара, и вие сами го разбирате, искам да повторя. Проведахме и вчера, как се изрази един млад банкер със Славчо, бяхме в една банка и вие водите много тежка битка за оцеляването на футбол. В това отношение ние получихме моралната, материална, макар и малко финансова помощ на много хора. Важното е тая морална помощ, която много хора и млади хора на нас ни казаха, че вървиме в правилна посока и дано да доведем нещата до край. Ние през този период открихме профил във Фейсбук. Имаме наша интернет страница, което е гаранция от този момент не само да приказваме, а се отваряме към всички, които искат и трябва да работят с нас. Използвам случая да благодаря на онези хора, които ни подкрепиха, онези, които дадаха материална помощ, макар и малка на този етап, все пак екипи има, които малко ни финансираха. За това, че ни дадаха тласък, ние да вървим напред. Аз смятам, че този пример ще се последва и от други хора, които да може футбола в Търговище да оцелее. В В група Светкавица играе с мъжки представителен отбор. Картотекирането е утре. Паресото започна, ние отложим първи кръг поради тези обстоятелства. В Тервал играем в неделя. Другата седмица посрещаме Тича. След това Черноморец втора среща. Отложи среща Шумен. Програмата ще се извести. Дано да наваксаме и времето, което ние го пропиляваме, да не се окаже решаващо, с оглед. Ние искаме нещо да направим, но когато резултатите на терена ги нямате, знаете какво ще се получи. Светкавица построява футболната пирамида с юноши старша възраст, които ще играят в зона Варна. Тук деца и младша в зона Руси. В каква посока искаме да развиеме футболния клуб? През близо 15-20 години назад футболните клубове бяха регистрирани като търговски дружества.
Намериха се по-заможни хора, през този период издържаха футбола и нашата благодарност естествено към тях. Но така иначе тези футболни клубове се превърнаха в клубове фирмени отбори. Те еднолично хората решаваха какво да правят, както изваждането Светкавица от този време. Ние искаме този отбор да го направим общински отбор. Ще внесем предложение в общината, дано да стане и така имам уверението, с което какво целим. Общината ще помогне със средства съобразно възможности, нали? Но тук искаме да препознаят бизнеса, хората, които имат малки възможности, да подпомагат, а не до сега да се оправдават, дадахме пари, този да харчи, той да я пари. Аз ви гарантирам, че тук на масата срещу вас сме хора, които обичаме хора, футбол и ентусиасти. Ние нищо, никакви други намерения нямаме. Скромно, но трябва да кажа, ако не бяхме, така че в това отношение искаме футбола да стане така, както трябва. Основната задача да върнем доверието на хората към футболния клуб и към футбола. Вие знаете много писания, къде какво се прави. Пак казвам, не връщам лента назад. Аз познавам търговския футбол от 65-та година така. Как съм влезъл в Ричера Косе. Търговските хора могат и да прощават. Ще се стремим да играем честно, предано, да спечелим доверието на публиката, на цялата наша общественост. В противен случай ние не можем да вървим напред. Ще се постараем във футболния клуб да разширим членската маса. Ако сега са 15 човека, да бъдат 150, примерно казвам цифрата. Нека да влязат млади хора. Нека тая членска маса, след като стане член на общи събрания, да решават проблемите и съдбата на търговския футбол, да им дадем футбола в техни ръце. Ще се постараем да възстановиме клуба на ветераните и клуб на привържениците. Имам идея в кафенето пред спортната зала, всеки ден, един път седмица, те да се събират, да се осъществяват контакти, не да оправят трансферната и друга политика на клуба, а да бъдат един катализатор и да получават точна и навременна информация в това отношение. Основната задача сега е и със всичко това искаме да потърсим помощта на цялата наша общественост. Основният проблем, който не притеснява, дължа да го кажа съвсем категорично ясно, това е финансово. За един клуб от тук трябва около 150 хиляди лева. Ако тръгнем да ги търсим на един, двама, трима, това ще забуксуваме и нашата кауза ще спре до тук. И затова апелирам към вас, ако може за съдействие, да подбутаме бизнеса, хората с възможности, кой каквото има, да може да даде своята лепта, ние това, което сме се поставили напред, да вървим. Дадаха някои фирми, макар и малки, 5-6 хиляди пари до тук, които отидаха 2/3 за екипировка. Утре само трябва 2600 вара за картотекиране. Средствата се изтичат. Имаме неуредици относно воденето на футболистите и тяхното възнаграждение. И много, много, много други проблеми. И аз смятам, аз чисто просто ви моля, така да направим, да не стане да спреме до някъде, а да вървим и да върнем стария статут на футболен клуб Светкавица. Първенството във В група, с това искам да завърша, ще бъде много трудно. Вие сте писали, повечето и сте имате отношение и знаете как Светкавица една година първата не влезе втората. Ние не поставяме цели на всяка цена да влезем. Но нищо друго няма да признаем, ако не възстановиме името, авторитета и доверието на Светкавица и статута да играе решаваща роля, поне в Б професионална група. С това искам да завърша. Още и път ви благодаря. Бъдете живи и здрави. Ние с вас ще се срещаме често. Не бягаме от тази работа.
дано да я подкараме и след време да може да се отчетеме с добри резултати. В противен случай, ние ще бъдем изправени на прага хора, които дълги години сме дали нещо, все пак сме заслужили някакво внимание и авторитет, да се чудиме какво да правим. Благодаря ви. Уважаеми гости, колеги, сега думата има Диан Кирилов Дуци, като треньор на отбора. Здравейте от мене. Човек, който е най-запознат с спортната част. Няма да бъда многословен. Знаете какви са ни трудностите. Буквално сме на 10 дена подготовка. Знаете, един отбор, за да е окомплектован, за да сме готови за първенството, ни трябват минимум 40-50 дена. Нямаме ги тия дни. Затова така единството, което мога да обещаем, е, че ние ще излеземе винаги за победа, но доколко ще ни стигнат силите в началото, вече ще покаже първенството. Кое е радостното и което така ми е правило впечатление през годините? Знаете, че съм бил и помощник треньор на мъжки отбор известно време, така и треньор на юноши старша възраст. Моята болка винаги е била, че нямаме местни футболисти в представителния ни отбор. Това нещо в мое лице ще го променя. И аз казах и на ваши колеги по-рано, в момента той и господин Дойчинов го каза, 90% от отбора, да не кажа и повече, е изцяло от местни футболисти. Доста ми е струвало да събера този екип, който сме в момента. Знаете с какви футболисти разполагаме, такива, които участваха в професионалния футбол в Светкавица. Естествено с необходимите ангажименти към тях, за което така имаме и притеснение и цялото ръководство, нали, за тия ангажименти, които сме поели, дали ще можем да ги осъществиме. Но за да играем важна роля в първенството, ние не можем да излеземе само с млади футболисти. Затова апелирам така в началото и, нали, обществеността да знае, първите 3-4 мача просто да се даде така един карт-бланш на отбора, да се стикова, така и в движение подготовката ще си върви и оттам нататък вече можем да говорим и за някакви цели. Знаете кои сме привлекли, значи това са старите футболисти, които бяха в Светкавица, Румен Стоянов, Емил Янчев, въпреки така годините, на които е, така смятам, че с опита ще ни помогне. Невен Венков, дългогодишен състезател на Светкавица, беше отишъл в Кобрат, ще бъде привлечен в нашия отбор. Даниел Генов, също наш футболист, дълги години така защитавал в професионалния футбол интересите на Светкавица. Позволихме се да поканим Николай Вълев Гонзо, тъй като нямам никаква алтернатива в предни позиции. Там разполагаме само с млади момчета и смятам, че на този етап ще ни бъде от полза в тежката битка в В-група. Другите така са млади момчета от нашата школа. Знаете, че миналата година бях на юноши старша възраст. Всички тези момчета, които заслужават да бъдат в мъжки отбор, са ги привлякал. Около 20 човека имаме група, така че смятаме, че имаме достатъчно хора, които да изнесат тежестта на мачовете. Сега вече, доколко сме готови, казвам го, не сме готови да влезем в първенството, но с течение на времето се подготвим и смятам, че така ще играем, пак казвам, важна роля в тази група. И да се надяваме, че всичко това, което в момента правиме всички, нали, с ваша помощ, до година, дай Боже, пак и да се завърнем в професионалния футбол. Всички го искаме. Но на този етап такива са реалностите. Единственото, което може да обещаем, това е, че ще излизаме винаги за победа и в името на, така, на нашия клуб, който всички обичаме, всички ще се раздаваме. Благодаря ви. Само да вметна, извинявам се, значи ще работим активно с треньорите от школата и не както до сега юноши старша възраст завършват, никой не ги взема нагоре и търсят отбори къде да се реализират. Това нещо няма да се получава повече. Пак казвам,
всички тези, които заслужават да бъдат привлечени в мъжки отбор, ще бъдат привлечени.